Наденицата се реже на шайби и се запържва до златисто сгорещеното масло. Смесва се с накълцания чесън. След това се поръсва с настъргано топено сирене. Овкусява се с пипер и се налива сметаната. Прехвърля се в тава за печене. Картофите се обелват и се сваряват, отсеждат се и се намачкват с преса за картофи. Овкусяват се с накълцаната мащерка, горчицата, индийското арахче, сол и пипер на вкус. Налива се млякото, добавя се разтопеното масло и се разбърква. Пюрето се разпределя върху наденицата и ястието се пече в загрята на 200 градуса в фурна за около 25 минути. Изважда се от фурната, охлажда се 15 минути и се нарязва.